И продължаваме специално за най-доброто радио, за Радио Рома. Поздрава звучи специално от Кобра Бенд. И също така за нашия спонсор, за диджей Деньо. Студено е тази нощ, също като твоето тяло. Няма те до мен и проклинам всеки ден. Ти остави ме и сега съм сляп, гледаш ме отгоре като ангел свят. Ти остави ме и сега съм сляп, гледаш ме отгоре като ангел свят. Не пожелавам на никого тази болка или друго зло. Ценете си